приятели, днешният празник на знанието ще може още утре да видите на нашия сайт bulgariacity.com, а също и на страницата ни във Facebook. Я да видя колко от Facebook. Добре, прекрасно. Там също ще може да видите снимки и видео от днешния ден. А сега да продължим нататък. Той е председател на представителството в България на най-старата и най-масовата международна организация на хора с висок коефициент на интелигентност. Аплодисменти за господин Христо Радков, председател на управителния съвет на Менса България. Господин Радков, може ли първо един въпрос? Тайничко, шо няма да разбере. Колко е вашият коефициент на интелигентност, любопитно ми? Около 150. Благодаря. Здравейте на всички. Искам да поздравя организаторите за провеждането на тази цветна олимпиада, прекрасна инициатива, и да пожелая поне победителите да не са поредните напуснали България мозъци, а да останат тук. Чудесно пожелание. Да започнем с Емилия Емилова Радкова, ПГО Мария Луиза. Димана Илиева Дойкова, 21-во соло Христо Ботев. И Деница Цветанова Франчешкова от Първа английска езикова гимназия. Ученик на едва. Ето е Деница Едва. Деница, и понеже закъсня, сега ще те изпитам. Кажи ни нещо на английски. Hello. Чудесно. Аплодисменти. Следващите награди са за отлични резултати в цветна олимпиада. Продължаваме с английски език. Каня на сцената госпожа Лидия Нестрова, представител на нашите приятели от издателство Просвета. Аплодисменти. Здравейте на всички. За мен е изключително чест да бъда днес тук сред вас. Всяка една среща с красиви, млади, талантливи хора поражда надежда, още по-голяма увереност в това, че българската образованост и духовност имат своето добро бъдеще. Пожелавам ви да сте здрави и да сте обградени винаги с добри и верни приятели. На добър час! И победителите са Георги Димитров Димитров от Първа английска езикова гимназия. Дина Владимирова Спасенкова, Първа английска езикова гимназия. Бойкова Кръстева, соло Свети Свети Кирил и Методий, град Сливница. Ако в бъдеще ви потребват специалисти, които владеят чудесно английски език, това са те. А сега следва едно страхотно изпълнение на вокална група при Първа английска езикова гимназия София с ръководител госпожа Донка Николова. Те ще изпълнят песента «Доброто старо приятелство». Аплодисменти!
И както вече казах, това прекрасно изпълнение ще можете да видите на страницата ни във Facebook и на bulgariacity.com. Останаха още няколко победители. Нека посрещнем на сцената господин Красимир Балабанов, представител на нашите приятели от Верига Хипермаркети и Технополис. Аплодисменти! Добър ден! От името на ръководството на Технополис България и лично от мое име бих искал да поздравя всички победители в Цветна олимпиада, като им пожелая здраве и още по-големи успехи. Дерзайте! Благовеста Чавдарова Петрова, СОУ Свети Свети Кирил и Методий, град Сливница. Калина Емил Тодорова, първа английска езикова гимназия. И Ева Мария Любов и Вет Сандра Дебрю от ПГО Мария Луиза, град София. Аплодисменти още веднъж. А сега нека чуем кои са училищата с най-приносно участие в Цветна олимпиада 2014-2015 учебна година от София град и София област, които ще получат купите за първо, второ и трето място. Затова нека посрещнем на сцената председателят на Сдружение България Сити, инженер Димитър Куцаров. Аплодисменти! Първо да поканя това да поправя дамата. Олимпиада е национална и за втори път се играе в България. И нашата амбиция след посещението ни в 4 европейски държави е до година да стане международна. Сдружения като нашето откликнаха и искат да се популяризира първо на Балканите. Посетиха България, срещнаха се с ученици, учители и много им хареса това деяние, което правим. И да се надявам, че до година някои от вас имат възможност да отидат да се състезават и зад граница. Първо място? Да започнем от третото място. Окей. Добре, нека е третото, за да има изненада. Трето място от 21-во соло Христо Ботев. Си първо соло Христо Ботев, град София. Искам да благодаря на организацията за тази олимпиада, която ни даде възможност да покажем и ние какво можем. Защото до сега всичко е било малко по-формално, малко по-наредено, а тук имахме свободата, която ни трябваше. Благодаря. Второто място отива при професионална гимназия по облекло Мария Луиза, град София. На професионална гимназия по облекло за поканата да участвам в тази прекрасна Цветна олимпиада. И първото място отива при първа английска езикова гимназия. Thank you.
we are the champions. Благодаря ви и желая успех на нашите ученици в онлайн кръга. Който ще бъде кога? В края на април ние ще изпратим информация до всички, до преподавателите, до учениците, така че съвсем скоро ще знаете кога ще е следващия кръг. Победителите от националния кръг ще бъдат изпитани от професорите на Кимен Охридски и БАН. И оттам вече ще разберем кои са най-умните деца на България. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, благодарим ви, че уважихте нашия скромен празник на знанието. Благодарим на всички участници в Цветна олимпиада. Благодарности за нашите приятели и партньори. Столична община, Национален дворец на децата, РИО МАМОН, Българска академия на науките, Софийския университет Свети Климент Охридски, Асоциация на учителите по български език и литература, Издателство Просвета, Варига хипермаркети Технополис, Българската национална телевизия. Ако искате да се запознаете по-подробно с дейността на Сдружение България Сити, посетете нашия сайт и фейсбук страницата ни. Там ще намерите снимки и видео от днес. Довиждане и до нови срещи! България сте вие!